е първата мини-мис България. Тя също е първата мини-мис България. Те двете са първите мини-мис България. Короната обаче е една. Искате ли я? Добър вечер, уважаеми зрители. Днес специален гост в Горещо е един от любимите ми колеги Милен Цветков. Много ти благодаря, че прие моята покана. Колко съм ти любим? Трябва ли да уточнявам в проценти, в цифри, в какво? Да, разбира се. Крайно време е вече широката аудитория да разбере за нашите чувства. 1, 2, 3, 4. Stay on the scene. Get on up like a sex machine. Get on up. Ние сме млади, интелигентни хора, които си говорят за секс в момента. Аз обичам да правя секс. Нямам любима поза. За мен всички пози са възможни. Обаче жените в 99% от случаите смятат, че френската любов е това да си вкараш пениса на мъжа в устата. Толкова съм захлупана, че не ми говори за мене. Гола вода. Ти сериозно ли ми казваш, че не си го правила? Не. Както сме започнали интервюто, колко пъти погледнах в деколтето? Има какво да видиш, за това гледаш. 1, 2, 3, 4. Stay on the scene. Get on up. Мъжът и жената интимно. Аз искам да ти кажа, така да те успокоя, защото знам, че повечето гости, като идват в Горещо, много се притесняват от какви такива гадни въпроси ще задавам. Не, аз много обичам гадни въпроси, давай ги веднага. Аз пък нямам гадни въпроси за теб, защото спомням, че миналата година... По принцип всичко е направено така, че да бъде кофти за мен, разбираш? Значи ти седиш на нещо твърдо, така леко приповдигнато. Аз съм на нещо мекичко, където трябва непрекъснато да се съобразявам. Меко ли това диванче? Аз исках на него аз да стоя. Айде да се смениме, няма проблем. Няма начин, така ми е направила прическата. Това е като в големия диктатор, така са поставени нещата. Ти си качена на високо, аз съм на ниско, да се чувствам потисна. Просто защото това е змия. Това е истинска кожа на буал-душвачка. Но между другото тази поза е много удобно, за да приема любовно обяснение. Мислиш, че аз ще правя такова ли не? Ако искаш да ми се обясниш. Нямам такъв план. Интимно. Единственото, което си направих труда да проверям, и така, много рових да видя, да извада дали има нещо в тази посока. Спомням си, че преди една година, когато с тебе се засякахме в Стани богат, участвахме благотворително. Това беше миналата нова година. И си говорихме с тебе за твое евентуално участие в Горещо. Ти викаш, какво ще идвам в Горещо? Ти само ще ме питаш, гей ли съм, не съм ли гей. И аз специално проверих да видя гей ли си. Не си ли оказа, че не си. Така че няма да знам този въпрос. Не бе, защо как го разбра това нещо? Да не би да си. И за да искаш да ми дадеш факти в тази посока. Гледай сега, това са едни слухове от не знам си колко хиляди години насам, които са свързани с това, че аз имах много приятели, които бяха геове. И много често бях в такава компания. Но, как да ти кажа, може би трябва да ти дам 50-60 телефонни номера, за да звъннеш на тях. На едни момичета, да. На едни момичета и жени. Тук имаше едно момиче и от нашия екип, което е било с тебе, така че съм проверила, че не си гей. И да ги попиташ дали съм гей. Питала съм. Свършила съм си домашното предварително. Така че в тази посока нямам въпрос. Добре, изяснихме, гей не съм. Интимно. Дай да говорим нещо за любовта. Значи, последно едно от последните публикации във връзка с мен беше с заглавие "Ще се влюбили отново". Такива заглавия ли има за тебе? Да, ето аз седя и те гледам каква хубава жена и се питам, мога ли да се влюбя отново, нали? Това е, според мен, интересното и фаталното или, как да кажа, пикантното в този момент в моя живот. Ако пак ще го разглеждаме целия всички тия неща, искаш да говорим за любовта, аз нямам нищо против. Да говорим за каквото искаш. Не, бе, за каквото искаш. И сега влюбен ли си? За каквото... Не, в момента защо не? Такъв хубав мъж, интелигентен, с хубав костюм и не е влюбен. Ами добре, това не е задължително. Значи, ако си хубав, интелигентен и с хубав костюм, не е задължително да си влюбен. А кое е задължително? Гледай, аз ще ти кажа кое е задължително. Сигурно се повторя за 128 път, но това е, което го пише в акта за раждане. Твоя пол, който, между другото, някой много сполучливо ме поправи преди известно време, като го казах, и той каза, и това се променя. Значи, твоя пол, името ти и това на коя страна си гражданин. Това е. Всичко друго в живота идва и си отива. Любов, семейство, пари, кариера, приятелства. Всичко. Тоест, човек трябва да се научи да живее като епицентър на това нещо. Да бъде достатъчен сам на себе си. Защото той е в началото и той ще бъде в края. Това е. А дали ще си влюбен в момента, не зависи от това, според мен, дали си красив с костюм,
хубав. От какво зависи? Дали ще срещнеш човек, Къде можеш който да го да бъде срещнеш? достатъчно... Ти къде, например, ходиш? Къде можеш да срещнеш подходяща жена, в която да се влюбиш? И какви са твоите критерии? В интернет. В интернет. Разбира И да се окаже после, че е мъж. Не. Имам доста познанства от интернет. Пишеш си Да? и после ходиш на среща. Да. Влизал съм в... Тоест, даже имам профил в сайтове за познанства. Изумяваш ме. Да? Милен Цветков се запознава с жени по интернет. Не само с всякакви Какво стана с традиционния метод? Да отидеш в заведение, да я харесаш? Веднага ти казвам. Традиционният метод е вече много стара работа. Защото всички ежедневието ни върти със страшна сила. И нямам време след като излеза от ефир и изморен и така нататък, да тичам в някой бар, да седа, да пуша, да чакам някой да се появи, да пак срещне... да я впечатлиш, да имаш първоначален етап на ухажване, пак тя да ти прави искам да ти фасони. кажа, че десетки хора, като ме видят в интернет и казват, ама как така бе, ти първо казва, че не е вярно, че не съм аз. И второто нещо, което казвам, ти какво правиш тук? Какво правя? Аз ползвам това благо на 21 век, което ползват всички останали. По кое време влизаш в тия По сайт? всяко време. Вечер, сутрин? По всяко време. Сутрин, вечер, обед и така нататък. Няма никакво значение. Правил ли си сериозна връзка от такова интернет запознанство? Да. Която е прераснала в интимна връзка или просто? Да. Колко време продължи? Не много дълго. Има и дълги, има и не много дълги. Колко ти е била най-дългата? Падаш ли си по сериозни връзки? Примерно 2-3 години? Или предпочиташ чукчал? Аз съм много моногамен. Напук. Сега ще да кажа, че се заклевам, а сега доста е късно да се кълнеме нощеска. Затова аз съм моногамен човек. Аз наистина нямам нужда от това да имам безкрайно много връзки. Ти искаш една, която да е примерно с тебе добро и в лошо. Значи за мен така беше такова... Мъжът и жената интимно. Добре, за брака ще ми разкажеш ли нещо или пак ще го разкажеш в рамките на... Добре, защо да го... Аз нищо не знам за това брак. Ама чакай бе, ти Венета, извинявай. Подготви се като не знаеш. Аз съм ти да ми разкажеш. Ама те хората всички знаят. Какво да разказвам аз? Кои са живяли в твоето семейство? Истината за това брак е, знаеш ти и женати, нали така? Какво се случило, как са се запознали? Какво да питам аз хората? Предпочитам да питам тебе. Аз съм го разказвал десетки пъти. Ако пак ще го разказвам... Аз значи точно това си мислех вчера. Викам, сега ще отида при Венета и тя какво ще ми... Ти си мисля вчера за мене? Разбира се. Значи Венета какво ще ми пита? Защо се разведе? Какъв е? Гей ли си, не си ли гей? Не знам, изтъркаха се тия почи. Дай да говорим нещо модерно, нещо, което наистина в Ти сега дойде тук и почна да научиш как да си вода предаването. Не, казвам... Чувстваш се като по-големия батко, като по-възрастен ли, като водиш с по-голям рейтинг ли? Не, далеч съм от тази мисъл. Ти си толкова голяма професионалистка, толкова си добра. Кажи да знам как да държа. Но не ми се иска да въртиме пак изтърканите плочи. Може ли? Кои са неизтърканите плочи? Ето, примерно за интернет, това е неизтъркана плоча. Това е нещо това ново. вече ми го разказва. Друга неизтъркана плоча има ли? Дай ти. Аз това искам за твоя брак, за твоята кариера, защото на тебе това ти е скучно. На мен това не ми е скучно. Скучно ми е, защото съм го разправил. Аз съм една блондинка и на мен това не ми е скучно за твоя брак. Скучно ми е, бе, Венета, защото на мен съм не си ми го разказвал. 1000 пъти съм го разказвал. Да, на другите хора, на мен не си. Затова сега, ако обичаш, ми разкажи за твоя брак. Какво да ти разказвам за мен? Как се запознасяш с жена ти? Колко време продължи? Запознах се, когато тя беше млада студентка, много красива. Аз бях млад също така и буен. И много се влюбих. И тя също много се влюби. Сега ще го направя пак по телеграфен. Не искам по телеграфен. Какво искаш да знаеш тогава? Защото всички го знаят това. Сега ми се караш. Ръкомахаш ми, нервен си, изправи се. Извинявай, ето. Имаш вода там, ако искаш вода. Почна да те посипвам с... Не сме сега в кръчма, моля ти се. С листа от рози. Добре, има вода, ако си нервен, пийни малко. Не, кажи. Айде сериозно да си говорим, защото наистина ти имаш един брак, не така? В момента на колко години си? 40? Имаш ли 40? Да. Не си се женил втори път след това. Съпругът ти живее в Румъния. Там живее и твоята дъщеричка. Ти поддържаш много добри отношения и с съпругата ти с това. Какъв беше повода за развода? Какъв беше повода за развода? Счупи се вазата. Както много сполучливо тя в един момент отбеляза, кристална ваза не се лепи. Просто се счупи вазата. Поради една или друга причина. Вниманието на всеки един от нас беше насочено в друга посока. И оттам нататък няма смисъл.
Защо хора трябва да се мъчат? Аз това не го разбирам. Значи, дай ще живеем ние тук, защото за детето и такова. Нищо подобно. Това означава да поставиш детето в една адска ситуация, в която двама души се разминават като парни локомотиви по коридора. Мъжът и жената интимно. Аз никога не съм питал моята жена, бившата ми съпруга, никога не съм я питал къде отива, с кого отива и защо може би отива. е трябвало. Поради каква причина? Защото жените обичат да ги питат такива Ма работи. защо? Ти обичаш да те питат, защото си Всички блондинка, жени сигурно, обичат. не знам. Нямам Това няма представа. нищо общо на косата. Жената иска да се чувства ревнувана, за да вижда, че е желана. Не. Това е в природата на жената. Не, това е абсолютно безмислено. Как ще питам аз сега, ти къде отиваш, с кого отиваш? Разбира се, защо? ако излезе вечерта, а ти седиш вкъщи, няма ли да питаш къде отива? Тя, ако искаше ми каже. Между другото, всеки, когато излиза от една къща, казва: довиждане, аз отивам еди къде си, ще се върна след малко, или никой не излиза. Има и такива семейства, и така излизат някои. Това не са семейства. Значи това аз го наричам съжителство. А какво значи семейство в твоята? Семейство, когато двама души си имат доверие. Това е. Аз съм го казал 1000 пъти, ето пак ме караш да го повторя. Това е разбрах, обща че дам много фирма. интервюта. Това е нещо. обща фирма. Разбираш, обща фирма с обща каса. Само, че в случая на семейството, в фирмата няма пари, а има доверие. Тоест в касата няма пари, има доверие. Това е. И пари също има. За семейството са необходими И пари има друго. Това е друг въпрос. Аз говоря за това, което е ядката и наистина основата на семейството. Това е доверието. А любовта? Любов, всичко... Секс, пари... Всичките тези неща са преходни. Преходни. Всичките тези неща са преходни. Най-ценното нещо между двама души, когато те са женени или са съжителство, е доверието. Значи, няма нищо на света за мен по-ценно от това да имам един човек, на който му прошепна неща, които не бих казал на никой друг. Или да му ги споделя. И ако той те предаде, загубваш доверието и вазата се чупи. Така. Сега разбрахме как се е щупила вашата ваза. Не знам, нямам представа как точно се е щупила. Просто в един момент аз се събудих една сутрин и разбрах, че е щупена. И какво каза? Развеждам се. Не, имаше един период, такъв, който нещата бяха на приливи и отливи. И всъщност истината е, че в един момент аз реших, че не искам да полагам повече усилия. Предполагам, и от другата страна е било така. И си казах, че няма смисъл. След като вас... Мъжът и жената интимно. Плейбой ли си така? Защото по телевизията образа, който показваш, малко така дистанциран, студен, държаш хората на разстояние. В личния си живот такъв ли си? Не. Какъв си в личния си живот? Например, хареса ти една жена. Емоционален, много. Как се държиш с жената на твоя... Не забелязай, откакто сме започнали интервюто, колко пъти погледнах деколтето ти. Има какво да видиш, за това гледаш. Така е. Може ли според тебе това да бъде дистанциран мъж? Ти си избрал... Който непрекъснато хвърля погледа с деколтето. Избрал си един образ днес да играеш. В началото дойде, накара ми се, сега ще почнеш да флиртуваш. Знам ги, аз 3 години водя горещо. Горе-долу има няколко типажа, които така, играят хората в горещо. Минахме периода на карането. Накара ми се, че не знам как се бъде предането. Сега ще почнеш да флиртуваш. Да, ако искаш набързо да прескочим и тази фаза. Накрая не знаеш какво ще стане. Какво ще стане? Как завършва твой образ? Ще ме изненадаш ли? Минавайки през всичките тези етапи, ние вървим на някъде. На къде вървим? Не знам, нямам представа. Към финала на предаването ли вървим? Към финала на предаването. Добре. Тук ли ще свърши предаването или ще го продължим? Не знам. Ще видим. Продължение, отворен финал. Добре, говорим сега за твоите, как да кажа, твой обект на чувства. Ти харесваш жена, която може така да ти грабне вниманието, атрактивна е и, например, искаш да каниш на първа среща. Къде би я поканил? С какво би я впечатлил? Аз не ги впечатлявам, бе. Искаш те да те впечатлят? Не. Няма такъв Всеки, процес. който ходи на първа среща, иска да впечатли човека. Не е така, бе. Няма такова. Такъв процес аз не познавам. Значи, за мен процес е общуване. Искам да си говоря с теб, ще ти кажа, няма да слеземе долу, ще пиеме бира, или ще отидем някъде в някое друго заведение, или ще вечераме, или това и това. И ще си приказваме, аз имам теми. За какво ще си приказваме? За какво си приказваме? На първа среща за какво си говориш с една жена? За хиляди неща, за какво те вълнува. И до сега?
в интернет и извън интернет пространството няма такъв образ, който да ти е харесал чак пак толкова много да си създадеш една стабилна връзка. Впечатлява съм се, ама... За кратко. Какво може да отблъсне в една жена? Тъпотата. Има ли много такива, с които се запознаваш? И какво правиш в такъв случай? Знаеш какъв е проблемът? Какъв е проблем? Проблема е, че по-младите жени не четат. То не е само жените и мъжете. По-младите не четат. Това поколение, Сигурно. което идва Може би ти след познаваш нас. другото. Аз познавам... Да. Не четат. Не се вълнуват. Не се интересуват. Мен това лично ме държи дистанциран. Ето ти имаш дъщеричка. Не я учиш ли я да чете или тя в интернет? Бия с книгата по главата, колкото мога само и само да почне да чете. И е адски трудно. Може да гледа сигурно 7 филма, един след друг. Едвам с 300 зора, с страшно мачкане. Прочита по 2-3 страници. Ад. Това е ад. И кой е виновен за това? Те остават безсловесни. Те остават с неразвито въображение. И кой е виновен? Времето е такова. Или Информацията, не. То е естествено наше задължение това. Информацията, която тече по хиляди различни канали. И книгата вече става много скучно, трудно. Трябва да четеш, да внимаваш, да си представяш. Вместо си цъкнеш копчето и те ще го направили 20th Century Fox и Warner Bros. И едни епични картини. Защото трябва ти да си ги представяш. Като можеш да ги видиш само. Да ги регистрираш. Сега бяхте цяла седмица в Банско. Какво правихте за тето по цял ден? Карахме ски. И не четахте ли? След обед се прибирахме. След обед се прибираме в стаята и тя вика, сега може ли да си пусна телевизия, може ли да гледаме ли кой си филма, може ли... Викам, вземи книгата, беше си донесла Нарния. Вземи книгата и чети, бе. Ох, сега съм много изморена. Мъжът и жената интимно. Добре, ти имаш ли време за секс? Казваш, четеш книги, това правиш, това правиш, това правиш. Време, кога? Значи първото, което е, когато се появи възможността за секс. Всички други ангажименти рязко падат надолу в ценностната система. Просто се сриват надолу. Няма книги, няма интернет. Не ми разбира се. И тогава какво се случва? Нищо, какво се случва? Приятни изживявания. Аз обичам да правя секс. Колко пъти го правиш така? В седмицата, в месеца? Защото Това тук е много сега... спориме по тази тема. Колко е нормалното? Колко е Някои нормално? казват, че било 2 пъти седмицата. Някои казват всеки ден. Според тебе колко е правилното? Всяка вечер. Всяка вечер? Ако няма с кой? Ако няма с кой, няма. Какво се Иначе, случва? ако имаш сериозна връзка... Добре, ти водиш... Какво се случва? Случва се, всички знаем какво се случва. Каквото се случва и при вас, и при нас. Какво? Когато в един момент хормоните избият. Трябва да се самозадоволи човек. Да, бе. Не, бе. Ти сериозно ли ми казваш, че не си го правила? Не. Аз съм ти още наистина малка, си не съм... блондинка. Аз още не съм Ти намерила наистина си блондинка, точката. бе. Милене, не съм намерила точката, бе. Да, ще ти помогна, няма проблем. Стига Аз сега ще за ти такива работи помогна говориш. за всички точки да ги намериш. Кои са другите точки? Освен G-точката, има ли други точки? Има всичко. Какви са другите точки? Как? Има най-различни точки. Аз за които като чакри се съм стимулират, чувала, ама за точки не които знам. като се стимулират и се постига необходимия резултат. Ма нещо с чакрите ли имаш предвид? Не, нямам предвид с чакрите. Нека да свърши предаването, ще ти покажа. Не, няма нужда да ми показваш. Семейна съм сега, моля ти се. За точки няма да ми покажеш. Ако искаш ги разкажи така теоретично да ме подготвиш, но практично не дей. Има една хубава книга на тази, как се казваше? Кама Сутра. Не, норвежката... Нали норвежка беше тази професия проститутка? Ксавиера. На Ксавиера Холандер. Прочети, там всичко е написано. Не съм че. Веднага я Казаха ми, че била голяма глупост да не си губа времето. Не. Прочети, там всичко е написано. Така много подробно. Ти пък защо си чел професия проститутка? Как беше ми безкрайно интересно. Ма човек, това е... Значи секса не е нещо, което е така пада. Човек трябва да се образова. Защото иначе така ще седи като блондинка насреща и ще вика, коя друга точка? Така. Да.
Затова трябва да се образова човек, да чете книги. Ето това е истината, че трябва да се четат книги. И професия проститутка на първо място. Значи дипломацията на Кисинджър и професия проститутка, те са си две книги, което една до друга можеш съвсем спокойно така ги сложиш и си ги прочетеш и едната и другата. Мъжът и жената интимно. Ти имаш ли такъв много ярък спомен от такъв горещ секс, където... Няколко такива ярки Ще ни спомени. ги споделиш ли? Поне единия, айде. Единия ще ми го разкажеш. Сега мога да ти кажа, че по отношение на френската любов, например, жените имат голям проблем. Защо? Нямам представа как е при мъжете, обаче жените в 99% от случаите смятат, че френската любов е това да си вкараш пениса на мъжа в устата. Това не е френска любов. А какво е френска любов? Френска любов е когато изпитваш удоволствие от това да го правиш. За мен лично, така поне доколкото имам понятие, съм виждал жени, които имат слюноотделяне, когато изпитват удоволствие. Това е като при вкусна храна. Нали? Когато ядеш вкусна храна, имаш силно слюноотделяне. Пък когато нямаш слюноотделяне, то не ти е приятно. Така. Но голям процент от жените не им е много вкусно. Не знам защо. И даже не знаят изобщо как да го правят. А някой пък и не го и правят. Честно казано, да. Ти има ли случай жена да ти откаже да ти направи френска любов? Аз не съм голям любител. Не държиш на всяка цена. Поради тази причина, според мен, поради това, че един-два пъти съм срещал така... Отзивчиво момиче. Не. Слюноотделящо момиче. Да. След колко часа се излучва това, да знаем какви термини да употребяваме. Ние си говориме съвсем... За нещата от живота. Като се едно доктори си говорят. Като едно научно-популярно предаване. Разбира се, да. До ние не сме употребили мръсна дума или нецензурна дума. Абсолютно. Няма сем къде да ни губи изобщо. Освен това, никой не може да ни сме в полза на зрителите. Ние сме млади, интелигентни хора, които си говорят за секс в момента. Не сме първа младост, ама Мъжът и жената интимно. А какви бяха коментарите, когато, мисля, че беше миналата година, имаше инцидент паметника Левски, когато полицаите, мисля, че бяха взели книжката за употреба на алкохол. Да. Нали имаше такъв случай? Коментарите на твоите зрители тогава какви бяха? Абсолютно. Аз очаквах огромна вълна от коментар. Никой не коментира нищо. А какво се случи тогава всъщност? Бях пил и трябваше да отида при една приятелка. В колко часа? За да й покажа някои точки. Вечерта в 1:30. Ти седиш вкъщи, тя ти се обажда и вика, моля ти се, ела. И ти тръгваш. Няколко пъти ми така... Звъня по телефона. Да кажем, нека го наречем звъне. И ти добър човек, не можеш да много голяма глупост. Вместо този начин може да се отиде пеша, може да се отиде и с такси. Аз уж за по-бързо реших да взема моята кола. И там просто се ударих в една кашпа. И как се удари в кашпата? Някакво куче притича, според мене. То първото, което беше хлъзгало. Имаше филм отгоре върху асфалта. Нали знаеш прахоляк, когато има и като падне малко дъжд и то се получава такова една финна кал. Да. И значи аз просто не можах да взема завоя както трябва и се врязах в кашпата. Дойдоха полицаите. Първо дойдоха добри хора, които ми предложиха да избутам колата на тротуара. И да се направя, че нищо не е било. На което аз отказах. После дойде един добър човек и предложи да каже, че той е карал. И къде са тия добри хора такива идеи да ти дават? Има. Случайен човек от улицата. Да, и на него му отказах. И така. Защото знаех много добре, че именно като обществена личност или като личност от как го нарече ти преди малко? Публична личност, да. Такива действия биха веднага застрашили името, реномето и така нататък. Биха те изнудвали след това да кажат, ето, нали, сменихме се, аз там на него място. Няма да ме изнудват, но просто нямам право да правя такова нещо. Отидох,
дадох си проба. Може би грешката ми е, че не отидох да дам кръвна проба, която щеше да свали още надолу промилите. Колко бяха те? 1,02. Това какво ще рече? Колко алкохол изпит? 2 бири, половина, 3, нещо такова. 2, примерно. Не знам. Различно, всеки организъм по различен начин реагира, в зависимост и от пушене и така. А ти всъщност беше пил вкъщи? Да. Не си бил в заведение, където си пил, примерно, уиски, водка, някакъв концентрат? Не, аз се радвам, че се случи така, между другото. Защото от тогава аз не съм се качвал на колата. Въобще. Колко месеца това ли вече минал година? Сигурно нещо такова. Включително и като отивам на гости, отивам и си оставям колата пред нас. Отивам с такси. Да, така трябва. И ще ти кажа много просто защо. Значи оставяме на страна всичките работи. Ремонта беше с космическа цифра. Колко? Много. Няма значение колко, но много. Достатъчно много, за да се опариш и да си кажеш, трябва да съм пълен глупак. Заради една G-точка, примерно, или 2 бири, да дам толкова пари. Това е най-скъпата G-точка на света. И добре, защо не погледнеш, че можеш да удариш нещо на улица? Можех да си поръчам за година напред G-точки различни всяка вечер. Ти пак въртиш към секса. Защо не си помислиш, че можеш нещо лошо да се случи? Защото това е в основата на цялата история. Една G-точка. Какво прави човек като приятел, като изпадне в беда и като трябва да отидеш да му помогнеш? И каква беше тая беда? Ето, не може да намери къде е G-точката. И моля ти се, ела да ми помогнеш, че я спала колата и тръгвам. Добре, как се оказа пресата на това място? Как те снимаха, как така те бяха явно разнищили? си слушат хората честотата на полицията и дойдоха веднага нощен труд. Даже някой отиде да го бута фотографа. 1, 2, 3, 4. Stay on the scene. Get on up. Мъжът и жената интимно. Добре, а твоите родители как реагираха? Четат по вестниците нашия син, Бог блъска да ги къщи. прости, моите родители Аз отдавна не са знаех, покойни. съжалявам много. Нещо. И двамата ли? Да. Ти малък ли беше когато? Или? Майка ми почина, когато бях на 7, баща ми почина 2004 година. Ето за това не си говорил. Казваш, че те питам неща, които си говорил по вестниците. Аз със майка ти не знаех, че си бил на 7 години, когато тя починала. Много отдавна. Как го... Как го преживях? И сигурно оставило някакъв отпечатък, сериозен, в психиката ми. Но... Не знам, баща ми беше много грижовен. След това той ожени ли се втори път за друга жена? Отгледате сам. И как така мъж се справя сам с отглеждането на... Ето, справя се. Как се справя? Така справя се. Ти помагаш ли му или? Бяхме в много сериозен конфликт с него. На каква тема? На всякаква тема. Защо? Така, Да докажеш, че си независим и голям. мъжко противоборство. Той, когато ти каже нещо, ти решаваш да му докажеш, че не е прав. Ма това от много малък. И аз всъщност не си давах сметка колко много го обичам. И го разбрах чак когато той почина. Тогава всъщност усетих как сякаш земята се отвори. И той изчезна. Но успя ли поне веднъж да му кажеш преди да почине, че го обичаш? Той внезапно ли почина или е бил болен? Внезапно почина. Той беше болен, сърцето не беше добре, но по принцип така изведнъж се случи това нещо. Но аз много пъти съм му казвал. Но всъщност не знаех колко е силно. Аз нямах понятие. Аз после някакъв много сериозен период от време, около 6 месеца, една година, ходех с доста така голяма зейнала дупка в съзнанието. А майка ти от какво почина? Тя била много млада жена. Болни бъбреци, имаше някакви такива болести. Тя беше модерен човек. И аз имам много нетрайни спомени от нея, защото бях 6 години и половина, когато тя почина.
Слуша Лили Иванова. Учеше ме да правя балони с дъвка. Изобщо тя ми даде така, нестандартното мислене. Баща ми беше страшен традиционалист. Той беше израснал в такова патриархално семейство, където само традиции, всичко е само... В рамки. В рамки, да. Тя трошеше тези рамки. И аз така някакси си като че ли две неща съществуват паралелно в мен. От една страна един подреден човек, който като вземе една виличка и я връща точно там, откъдето я е взел. Просто защото е много удобно. Не, ходиш после да търсиш вилицата, не я намираш там, където трябва да бъде. И от друга страна човек, който е склонен да рискува. Рисков играч. Добре, в училище ти не е имало, примерно, първи клас, който да те изпрати майка ти, която, нали, да се с теб... Баща ми ме заведе първия ден. Той ме записа тук в 92-ро училище, в Френската гимназия. Ме заведе ме първия ден и на втория ден ме събуди и събра ми нещата в чантата, даде ми и каза, да отива и на училище. Вие близо ли сте живяли тук? В Борово. От Борово до тук си пътува, до Френската гимназия? С автобусчето, номер 9. От първи клас самостоятелен? Да. А като свършиш училище, като се пребереш вкъщи, има ли кой да чака или с ключа на врата? С ключа на врата. Отключваш вратата? Да, колко пъти съм го губил този ключ, па съм прескачал през балкона на съседите. На кой етаж ще живееш, ще прескачаш? На втория. И през балкона? Да. И бащата, като си дойде, като види, че си прескачал през балкона, бой. И така. Мъжът и жената интимно. Разбрах, че много държиш да се представиш в идеален образ. Разбрах, че вчера си мислил как ще го стоиш горещо и какво ще ми кажеш и въобще не искам по някакъв начин да изложа хубавия образ. Няма проблем. Нямам такава задача. Аз ти казах, това, което виждат хората на екрана е това, което е в действителност и в живота. Аз не съм дошъл да играя в горещо добрия баща, успешния водещ или любящия син или каквото и да е. Аз съм дошъл, понеже си симпатична жена, да си поприказвам с теб. Само защото съм симпатична? Ми да. Всъщност това малко ли? За какво друго да дойда? За да се показвам по телевизията? Безмислено. За да разкажа нещо за себе си, което не съм разказал. Почти няма такова нещо. За майка ти и за баща ти не го беше разказвал. Не е вярно, разказвал съм го някъде. Да, бе, разбрах, че си дал над 1250 интервюта. Не, такова нещо няма, нали? Разбрах, че няма нещо, което не си казал. Аз пък разбирам, че ти имаш някакви тезички, дето ги пробутваш от време на време. Не, аз толкова добронамерено... Като ти дойде... Толкова добронамерено подходих към тебе, че не знам как не го оцени. Не знам как не оцени моето добро отношение. Аз, между другото, се обзаложих тук с един от операторите и спечелих вече 5 лева, че ти ще се държиш точно по този начин. Така че добре, че съм го казвала пред свидетели и съм напред 5. Нормално е, когато все пак това се получи, когато бяхме събрали 10-те водещи да избираме най-горещ мъж. Когато се съберат хора от една професия, да има, нали, особено когато е гост, да покаже, нали, да си ги мериме, грубо казано, на кой му е по-голям. Но моята цел не е била... Защото по принцип моя е по-голям, от това е близки положение. Да, просто защото нямам какво да меря с тебе в тази посока. Не, нещо малко там, което можеш да премериш. Нямам какво да меря, гледала съм, да. Но въпросът е такъв, че аз действително те харесвам. Освен това, още в началото ти казах, твоето притеснение, че ти не искаш да дойдеш горе, защото ще питам гей ли си, не си ли това, което миналото година. Казах си как няма да те питам това, защото съм получила, че не си. Значи казвам ти, защото аз като казвам за гей, има предвид всичките тези дежурни въпроси, които ми се задават. Аз не искам, ето виж, между нас се получи много по-хубав разговор, отколкото ако бяхме дискутирали дежурните неща. Окей. Има ли нещо, което не сме казали, защото след малко пределно ще свърши, да не стане така, ти да си тръгнеш по Раковски, да седиш? Това исках да кажеш, а пък тя не ме нямам. Аз такива интервюта, аз не давам интервю, за да казвам нещо. Аз имам къде да го кажа, бе. Аз ще отида и ще го кажа веднага. Добре, дължиш ми един масаж. Така ли да завършим предаването, ако още нещо има? Къде да те масаж? Кое да... Няма да е по G точката, вече изтъргахме тази тема. Казах ти къде. Тук е масажа, тук е масажа. На финал искаш ли да кажеш нещо, защото след малко ще спрат камерите, да не стане така, наистина, да се окажа нелюбезна домакиня. Не. Да не съм ти дала думата за нещо. За всичко си ми дала. Окей. Добре. Тя
е първата мини-мис България. Тя също е първата мини-мис България. Те двете са първите мини-мис България. Короната обаче